Здравейте! Добре дошли в Oxy! С нашата платформа можете лесно да стартирате собствен онлайн магазин. В това видео ще ви покажа как да го създадете и извършите първоначалната настройка. Първо, нека видим как става активирането. Натиснете бутона Електронен магазин тук, след което натиснете Създай магазин. Това ще закачи онлайн магазин към текущия сайт, на който се намирате. Имайте предвид, че за да бъде публикуван новият ви онлайн магазин, трябва да имате месечен или годишен платинум абонамент. След като активирате своя онлайн магазин, ще имате достъп до неговия административен панел. Чрез него се осъществяват всички необходими настройки, като добавяне и редактиране на продукти, настройки на методи за плащане, доставки и други. Можете по всяко време да превключвате между редактора на сайта и администрацията на вашия онлайн магазин чрез главното меню вдясно. Сега нека видим как става добавянето на продукти към магазина. Натиснете Добави продукт и въведете необходимата информация. Можете да добавяте продуктови опции като цвят, размер и така нататък. Използвайте клавиша Enter на вашата клавиатура, за да въведете съответната опция. Когато сте готови, просто натиснете Запази. Всички продукти, които добавяте, са видими в таба Продукти. Оттам лесно можете да редактирате всеки един от тях, да го копирате или премахнете. След това можете лесно да организирате продуктите си в различни колекции. За целта отидете в таб Колекции и натиснете Създай колекция. Необходимо е да й дадете име и пожелание описание. След като имате създадени колекции, можете да добавите продукти в тях. За целта отворете съответната колекция и чрез падащото меню тук добавете желаните продукти. На следващо място е необходимо да настроите методи за плащане и доставки. Oxy ви позволява да получавате плащания чрез PayPal или да създавате правила за офлайн плащания, като наложен платеж, банков превод и други. За да използвате PayPal, натиснете Свържи и въведете своя профил. Ако нямате такъв, можете лесно да си създадете. Това ще ви позволи да получавате плащания както през PayPal, така и чрез дебитни и кредитни карти. Ако искате да получавате плащания извън своя онлайн магазин, можете да създадете правила за офлайн плащания. Те ще са видими, когато клиентите ви осъществят поръчката. След като настроите методите за плащане, е необходимо да изберете регионите, до които ще доставяте вашите продукти. За целта отидете в таб Доставка и данък и чрез падащото меню изберете регионите за доставка. Следващата стъпка е да създадете методи за доставка на различните региони. Натиснете Добави метод за доставка и изберете за кой регион ще важи съответното правило. Накрая добавете име на куриерска фирма, очаквано време за доставка и цена на доставката. Имайте предвид, че можете да добавяте колкото поискате методи за доставка към всеки регион за доставка. Накрая ще ви покажа как да създавате правила за облагане. Натиснете Добави правило тук и изберете региона, за който правилото се отнася. След това просто въведете данъчната ставка в проценти и изберете дали данъкът е включен в цената на доставката и в крайната цена на продукта. Преди да публикувате своя онлайн магазин, не забравяйте да въведете съответната информация в секцията Настройки на електронния магазин. От нея можете да промените името на магазина, да изберете валута на продуктите и език, както и да въведете данни за контакт. След като магазинът ви започне да функционира и вече получавате поръчки, можете лесно да ги управлявате от секция Поръчки. Натискайки върху съответната поръчка, ще видите нейните детайли, както и можете да променяте статуса й. Не забравяйте, че винаги можете да се връщате обратно и да правите промени.